Все пак вече се беше добра, нали? Голем ти, какво ще кажеш? Народна беше. Номина. Голям данс. О, леле, майко. Данс, огромен данс. Как да... Страхотен данс. Как те не те много хареса? В момента обаче се попай на бойкотиращата. Как да личиш на дансите, но как ти не? Как ще... Това е филмче. Ще кикна. Да го да кикна. Камерата, не скриваш камерата. Филма си е филм и остава за вековете. За вековете на здраве. За вековете остава. Когато задавам въпрос, трябва да му бъде отговорено. Иначе край ще режем глави. Няма как. Просто няма как. Не виждам аз друг начин да се избяга от ситуацията. Ти ли ще ме гледа така? Така, значи... Не знам кой какво и колко е пил, обаче оператора се е смачкал. Леко само. Е така. Значи, ако десетобална система е 10, минимум 10 ватки, не знам. Ако десетобална система е толкова, аз съм изпил от нея. Ми се подиграват, че съм... Нека ми се подиграват, бе! Аз с малко се напивам, мене ми излиза ефтино се напия. Нека някой да пият по 3 бутилки, вземи тия 500 лева за сметка. Аз пия 2 малки, опа, и съм пиян. Не ми завиждай! Не ми завиждай, българино, не ме гледай умно. И последно само видим как да какво прави, защото тя е най-интересна. Веднага пуска ръце да се пази. Дай тази ръка е тук, дай тази ръка е тук. Пази се, яко се пази, големия кара колата, како. Куката, видяхте ли е куката? Не. О, леле, с куката, виж куката. Ах, мръсната кука, долна! Как дебна тя в тъмното само? Не е кука. Не е кука.